1259 бил LPH Олтио Лудогорец срещу Черно море и Локомотив срещу ЦСКА 1948 с блъсъците, които ще определят финала в турнира за Купата на България. Това определи равенството, тъй като в първите мачове победителите от сблъсъците се определяха в 2 мача на алтернативно гостуване. Първите срещи са 26 април, реваншите 10 май, а финалът празничния 24 май националния стадион Васил Левски. След отпадането на Левски и ЦСКА в поранна фаза беше ясно, че тази година ще видим изцяло нов финал.